художника на Варненското издателство, познат като всички художници се познавахме, Иван Кенаров, помоли Жеко и Богдан да измислят поредицата. Те измислиха. Дойдоха им кой да рисува, ми Текла може да рисува. Нарисувай ни, ей това и това и това. Аз го нарисувах и започна. После следващата книга, следващата. Все аз ги рисувах. Пращаха ми ръкописите, че тя ги рисувах. Между другото. А Галактиката художниците не я харесваха, защото много западняшка им беше. А тогава това не беше на мода. Тоест, не беше добре, не беше год за кожата, както казвах. Нали, западен вкус, пък ние правим едни неща, които не са такива мазни, не са такива лъскави, ние работиме по... експресивно, по-силно, по-различно. И илюстрациите бяха такива, разбира се. Искаш да кажеш, илюстрациите на Галактика бяха различни от това, което се рисуваше в Европа? Не, същите бяха. Илюстрации... Но не се харесваха, защото приличаха на това, което се рисува в Европа. От колегите искам да кажа, иначе хората ги харесваха и още как. Хората бяха щастливи от тия корици. А защо смяташ, че художествената сцена по някакъв начин се чувстваше уязвена или се обиждаше на твоите корици? Защото бяха толкова популярни и говорим за Галактика, която е излизала в 100 000 тираж. За това, че беше толкова популярна. Ами, не точно за това. Мисля, че имаш известна доза, малка доза завист, защо тя толкова и харесват нещата, които рисува като илюстрации. Това означава ли, че са те възприемали равноправно, че са възприемали илюстрациите на Галактика като картини? Не, не най-малко. А защо? Ами защото поначало книгата е производствен продукт. Това не е изкуство. Арт. Добре, аз мога. Книгата може да бъде само гледана от гледна точка на изкуството на книгата. Дали отговаря на неговите критерии. А това, че в книгата има някаква хубава рисунка, това изобщо не се считаше за нещо различно извън книгата. Тя е едно единно цяло, което се произвежда. И той производство се продава като производство, а не като изкуство. А ти съгласна ли си с това? Изобщо не ми пук. После, нали, се оказа, че тези картини, които обхващат и лицето, и първа корица, и четвърта корица, погледнати сами за себе си, са хубави и аз си ги харесвам. Това означава, че ти си възприемала библиотека Галактика като място, в което ти можеш да се изявиш като художник по свободен начин, следвайки една свободна тематика, която книгата задава. Точно така, точно така, точно така. Точно ами така. Ами ти си художник. Ами винаги. Това се получи. Това се получи.